Дай. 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 Апорт. Дай. Там ли? Къде отиде това куче, бе? Да. Ела тук. Къде е, бе? Апорт! Ей, не мога го видя, бе, нищо не снимах пак. Къде отиде? Браво! Апорт, бе! Вземи му, бе. Нека да ти я донесе. Арчибал! Апорт! Ела тук. Хайде. Ела тук. Жива ли още, бе? Не. Апорт, казах. Чу ли ти, бе? Ела тук. Арчибал. Ела тук. Тая мъжка. Ела тук, бе. Мъжка ти видя ли на какво Я му да вземи. Дай, апорт. Дай тука. Чу ли ти какво казах, бе? Дай веднага патица. Чу ли какво казах? Ела тук веднага. Дай. Ела тук. Хайде. Хайде. Ела тук. Ела тук. Ела тук. Ела тук. Хайде, Ачибал. Хайде. Хайде, моето момче. Хайде. Хайде. Дай. Дай. Апорт. Апорт. Браво. Браво, моето момче. Не. Браво. Място. Място, казах.